Здравейте! Както ви обещах, следващата поредица ще е да подреждаме моята разхвърлена стая. Да, защото е много разхвърлена. Да не ви показвам, вие сами ще видите нататък. Обаче, първо, да покажем гнусните неща. Ужас! То хартийки под леглото, глупости. И с това всичко дошла до една приятелка ми беше на гости с приспиване. И да, стана една там бъркотия, насапа ми чаршафа, това са не е чаршаф. Аз съм без чаршаф заради нея, защото имаше една раничка тук, която се спука и насапа чаршаф с кръв. След това аз го сменях и сега е за пране. Така че затова ще подреждам. Да. Нека да започваме, че аз само се обяснявам. И нищо не правя. Да, изчакайте ме само на минута. Ей, сега идвам. Така. Първо ще се намеря някакво място, където да си подпра камерката. Тук дали ще стане? Трябва малко по-далеч. Стойте тук за малко. Ей така. Топ. Ето вече видяхте малко. Това е само една част от всичко. Иначе ето го всичко. Мразя да разхвърляно. Мразя. Ама не подреждам дори да мразя. Кабели хвърчат, салфетки. Така. Най-напред трябва да махнем това одеяло. Това е покрито с други одеяла, които също ще трябва да махнем. Опсия. Вижте го, той е далматинец. Как трябва да го мъкна по-точно? Как се сгъва това? То си беше сгънато. Той тежи много. Този клип ще е малко скучен, така че превъртете назад. Аз ви казвам. Няма да ви се развъртя. Така. И накрая ще ми дадете колко 10 ми давате за крайната визия на стаята. Окей. Все пак правя го за вас. Извинете, че не мога да го сложа на бърз кадър, но просто този таблет е малко старичък и няма такива функции. И не мога да... Как се казваше това, където оправяш видеята след... благодаря ти, казваше се обработка.
Благодаря ти много, че ми каза. Да, точно ти. Или този до теб, ако има такъв. Спокойно, може и да има, не се знае. Някой дух, може. Това. А не. Идва ми да ударя този стол. Така. Сега ще си говорим малко. Аз съм Зодия Лъв. Вие коя зодия сте? Пишете в коментарите коя зодия сте. И точно аз ще ви отговоря. Да. Точно аз. Да. И трябва да пишете в коментарите. Но не само да пишете в коментарите. Трябва да харесате видеото и да лайкнете с един лайк. Целта ми е, защото още просто снимам за кеф. Целта ми е 50 лайка. Да, само 50. Давайте, ще го направим. Това е лесно. Ние можем. Като се съберем, всички сме поси. Ще се опитам да работя по-бързо. О, аз пък не се виждам. Извинете.